Как жените могат да преодолеят проблема с нередовния стомах? На първо място това е да променят начина на хранене, да включат в хранителния си режим пресни плодове и зеленчуци, да консумират не по-малко от литър и половина 2 течности на ден, като в това нещо не се включва кафето и чая, който приемат. Полезни храни, които ние съветваме съответно от плодовете да се приемат, това са киви, това са ябълки, това са сливи, сушени или пресни съответно. Сутрешното приемане на чаша вода на гладно с малко лимон също е начин да се подпомогне този естествен процес. Движенията, както казахме, не трябва да бъдат ограничавани. Трябва да се консумира понякога кисело мляко със съдържащи фибри, съставки. Изобщо множество неща могат да бъдат използвани и разбира се, това е така нареченият гимнастика на стомаха и на червата. Т.е. една жена, която е бременна и има позив, не трябва да се въздържа, т.е. трябва да се тренира усата и желанието да ходиш по голяма нужда по едно и също време. Понякога пътуванията, смяната на климата, което е известно, също допринася в тази посока и в тези случаи също съветваме да има повече движение, да се консумира по-голямо количество течности. И разбира се, тогава, когато проблема не може да се преодолее чрез начина и промяна на живот и на хранене, се търсят и други методи, но след консултация с лекар. Какво е вашето мнение за така наречените сиропи на плодова основа, лаксативни сиропи, и препоръчвате ли ги на вашите пациенти? Както казах, понякога всичко това, което изброихме, не може да помогне и бременната жена е крайно отчаяна от този проблем. И когато решите примерно да влезете в интернет и да потърсите бременност и запек, ще видите, че излизат над 23 000 съответно сайта, в които можете да четете. Тоест, това е проблем, който видно вълнува бременните жени. Те се консултират и помежду се, консултират се и с лекари. Това, което е известно, е, че в медицината основният принцип е да не вредим, т.е. при бременната жена ние можем да препоръчаме използването на сиропи на основата на различни плодове или плодови съставки, които със сигурност имат един благоприятен, мек, недразнещ ефект, не предизвикват така рязка перисталтика или свиване на червата, крампи, болки, това, което повечето бременни жени, от което се страхуват, да не получат контракции. Така че използването на подобни сиропи за мен е подходящо при определена група бременни жени. Най-малкото няма никакви странични ефекти. Трябва да посъветваме и да информираме бременните жени, че ефектът от този тип сиропи не идва веднага, т.е. тук начина на лечение и на въздействие става постепенно, т.е. това са сиропи, които регулират като цяло стомашно-чревния тракт. Те действат така, че да може да се получи един редовен стомах във времето, а не за момента. Това, което отчаива една част от бременните, които казват: имам такъв проблем и искам веднага да го реша. Разбира се, решаването на проблема веднага в никакъв случай не е подходящо и заради това сиропите са подходящи за една част от бременните жени с такива проблеми. Имаме големи възможности за използване на медикаменти, които са под формата на сиропи. Такива сиропи са Фрутилакс, такъв сироп е Силакс.